proud and thank you for being a great ambassador for peace. Благодарна за това, което сте и с надежда, че ще продължавате да съхранявате себе си и да проявявате мира и спокой. И съм изключително доволна. Също така за мен е чест да бъда наградена по този начин за почетен първоносец на мира. Искам да кажа на всички дечица и на всички, които се занимават със спорт, каквото и да е, когато преследват нещо, да не се отказват от нищо и че няма невъзможни неща.